Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с ваши въпроси, свързани с Формула 1 и не толкова с Формула 1. Специално в този епизод ще говорим малко повече за Люман. Но започвам с въпрос на Алпер Михайлов, който пита дали има разлика в мощността, която се използва от пилотите във Формула 1 по време на тяхното представяне в квалификациите и в състезанието. Да, има различни режими, които се използват в хода и на самото състезание от страна на пилотите. Може би на много от вас е направо впечатление командата да се използва режим 6 в работата на двигателите на пилотите на Мерцедес в Австрия, например. Това означава приблизително средния режим на работа с сравнително не толкова богати, не толкова бедни гориво-въздушни смеси в работата на двигателя. По време на квалификациите обикновено се използват много по-активно високите режими, консумацията на гориво е по-висока, тъй като тя е не в същата степен ограничена и важна, както в хода на състезанието. Търси се и в загряващата обиколка допълнително натоварване, примерно върху задните гуми, за да се бъдат достатъчно добре в оптимален температурен режим. Те често пъти в последната година виждаме как гумите не могат да загреят добре. Имаше наскоро подобен въпрос и за това защо максималните скорости са по-ниски по някой път в квалификацията, отколкото в състезанието, при положение, че ето натоварваме много повече двигателите ми. Често пъти това се дължи и на работата на гумите. Просто гумите трябва да направят 2-3 обиколки. В последните няколко състезания това беше случая, за да достигнат оптимални работни температури и да заработят добре и автомобилите да бъдат по-бързи. Но да, има разлика в максималните мощности, изобщо в параметрите на задвижващите системи по време на работата на колите в квалификацията и в състезанието. И сега, може би, едни теми, които са останали назад във времето, аз извинявам за това, че не сме имали време за да отговоря на тези въпроси на Ивайло Върбичков. Те са свързани, неговите въпроси, с Люман, като първо ме пита за мнението ми за тази годишното състезание. Невероятно състезание. Люман е нещо наистина прекрасно, което аз пожелавам на всеки истински любител на автомобилния спорт да посети, защото атмосферата е невероятна. Състезанието е много по-близко до онези славни години, за които всички сме чели, някои дори сме имали възможност да бъдем преди много години, и надпреварата е с много голям достъп на публиката до боксовете, до самото състезание, до всичко останало. Категориите са различни, част от пилотите са любителите, че е наистина великолепно състезание. Що се отнася до самата надпревара, великолепна надпревара, класически Люман, в който в крайна сметка спечелиха тези, които имаха не само бързи, но и много стабилни автомобили. Просто победата в Люман винаги е била свързана не само с най-високата скорост, това не е състезание за висока скорост, за така използване на техниката в максимална степен за кратък период от време. Битката е наистина фантастична. Малко технически подробности за Audi, Porsche и Toyota. Аз мисля, че в нашия сайт моите колеги и аз направихме всичко възможно, за да отразиме специално разликите в трите водещи автомобила в Audi, Porsche и Toyota. Направихме една таблица. Моля всеки, който има интерес към това, просто да се върне малко назад във времето в Люман и да види двигателите. Примерно дизеловия двигател на Audi V6 с едно турбо, 4 литра, бензинов двигател, много интересен 4-цилиндров V-образен двигател, пак с едно турбо дволитров двигател при Porsche, V8 атмосферен 3,7 литров двигател бензинов на Toyota с различните задвижващи системи, специално при Audi, тъй като има подобен въпрос, енергията, примерно от ТЕРС, кинетичната енергия, която се съкърняваше, се предава само на предните колела. При Porsche имаше и технология, която е свързана с турбото. Много, много интересни технически параметри. Следващия въпрос е свързан с това дали TDI двигателя на Audi е с технологията помпа Дюза или с Common Rail. Много отдавна в използването на и на Audi, и на този тип техника, на дизеловата техника от най-висок клас. Audi вече не работи с помпа Дюза, всичко е Common Rail, двигателя на Audi тази година беше също Common Rail. Common Rail системата е на Bosch,
супер модерна MS24 с страхотен електронен контрол. И просто това са неща, които са действително, действително много интересни. Логичен е въпросът, защо Audi, при положение, че действително спечелиха 13-та си победа, направиха поредното великолепно състезание, не използват хибридна технология с дизелов двигател в серийните си автомобили. Ще има и подобни коли. Любопитно е наистина, че Peugeot и групата Peugeot Citroën всъщност използват дизелов хибрид като така масово производство. Наш колега има подобен автомобил. Много хубава технология с изключително ниска консумация на гориво и много приятно усещане при управление на колата. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси. Надявам се да успеем да отговорим на тях от пистата Силверстон във Великобритания.